отворим прозорците, просто може да се ходим направо. Ще изтече информация, ако отворим прозорците. О, добре. Какво се подписвате там, да? Това е за студенти. Ама, за какво се подписвате? Какво ще бъде? Въобразяваме вече свет. Нищо за подкрепа на нас самите. Ядла. Не гледам, че се подписват за нещо, човек се за какво. Третото е без успевняваща реч. Най-важното, без политическа агитация, без грам политическа агитация. Кажи ми твоите. Асен Витанов. Добре, това И да пазва чистота след себе си. Това е. Да запазим тишина и да започваме с срещата. Встъпителни думи на Ивайло и после започваме по дневния ред. дай тук, ако искаш да се наси. В началото, когато започнахме, бяхме общо взето 10 човека. Направихме едни транспаранти, които пускахме в Студентски град. След това в ректората. Трима от нас залезаха в парламент и попитаха нашите депутати какви е страна на българския народ. И тези 10 човека решиха в един момент да предприемем следващата стъпка, нещо да е по-радикално, да окупираме една зала в ректората. Тези 10 човека се свърдаха със свои приятели, хора, на които могат да разчитат. И на другия ден около 50 от нас окупираха 272. Не беше лесно, имаше някакъв страх, може би, какво ще последва, защото такова нещо не е правено в България от 16 години. Първия ден премина с културна програма, слушаха се речи, имаше гласуване на тези правила, които ги взехме като решение още в първия час. Още в началото имаше подкрепа от студенти и от преподаватели. Това до някаква степен ни даде надежда, че сме на прав път. Ние бяхме решили, че всъщност ако окупираме залата и няма подкрепа от страна на колегите ни, ще спрем веднага. Мисля, че обаче това, което сега виждам, е доказателство, че сме направили правилното нещо. Окупирахме ректората, не защото искаме да пречим на колегите ни, а за да ги провокираме. За да ги провокираме да влезат в живота така, както трябва. Като заемат позиция, а не като линия по коридорите, мислят само за изпити, за уверения, стипендии. Да, това е важно. Но на преден план най-важно трябва да бъде да живеем нормално и да бъдем уважавани от тези, които уж трябва да ни представляват Народното събрание. Много хора ни питат до кога ще продължаваме. Даже сутринта първият въпрос, който получих, беше от една медия.
и беше следният. Вие още ли сте в ректората? Има ли хора там? Мислейки си, че ние сме се тръгнали след решението на академичния съвет, аз съм казах обаче, ами не, тук сме 2 пъти повече от вчера. Още първия ден, когато окупирахме залата, получих съобщение тогава от директора на музея в Софийския университет и то гласеше нещо доста впечатляващо лично за мен. Ивайло, моля ти се, пазете всичко, което направите по време на окупацията, защото трябва да влезе в музея на Софийския университет. Днес, когато ми зададоха въпроса кога всъщност започна окупацията, кога беше датата, си помислих, че това май беше най-дългата седмица на много хора тук в залата, защото се случиха адски много интересни неща. И може би това беше най-големият урок, който ние получихме в нашия живот и в нашия университет. Мисля си, че това, което сме започнали заедно, както и да завърши, вече е останало в историята не само на Софийския университет, не само в историята на студентските движения в България, но изобщо в историята на държавата. Поздравявам всеки един. Някой да иска да вземе думата, да обясни за днес впечатление от шествието след обедното. Искате да обясните по шествието след обедното? Да. Добре, за това. Здравейте, колеги! И аз съм завършил този университет, и аз съм бил в тази аудитория. И аз си спомням как преди 4 години, когато пак имаше подобни щения на студентите в България, нещо такова беше напълно изключено да се случи, което значи, че има някакъв напредък, за което искам да поздравя организаторите и всички, които са тук. Обаче искам да ви отразя на много лошо впечатление, което ми е направило в последните 23 години, горе-долу моя цял съзнателен живот, е, че винаги когато се получава, винаги когато има такива събития, винаги се казва, то след 5, 10, 20 години за нашите деца ще е добре. Това го чувам от 1991 година. Не знам как да го оценя, но аз мисля, че ако хората не се хванат с ръце и не свършат работата си до край, т.е. да бъдат постоянни, не за днес и за утре, а това да бъде едно постоянно желание на българските граждани да продължат напред, нищо няма да се получи. Какво очакваме ние? Чакаме някакъв месия да дойде или някакво поколение от свръхчовеци да дойдат и да променят всичко от само себе си, просто е така с магическа пръчка. Тук са хора, които са раждани и които са набори 9-2, 9-4, 9-5. И пак си повтаряме същото, за нашите деца ще се отправи. Кой ако не ние тук сега не направи крачката, да разбере кой е социалният рак на България? Благодаря. Здравейте, колеги! Имам един въпрос, на който моля, който смята, че отговорът му е да, просто да дигне ръката.
Въпросът ми е следния. Смятате ли, че ректоратът трябва да бъде окупиран? Така. Звучи риторично, в същото време ще кажа, че за да бъде ректоратът наистина окупиран, трябва да се действа една идея по-радикална. Тоест, всякакви, или не, да речем не всякакви, но повече административни дейности трябва да бъдат прекъснати. И има една добра и една лоша новина. Добрата новина е, че това нещо може да се случи. Лошата новина е, че нещото, което трябва да се случи, всъщност е една идея по-голямо и това е окупация на Народното събрание. Все още малко далече, но ще видим как се развиват нещата. Ние искаме оставка, но не като самоцел. Ние имаме по-висока цел наистина и тя е реална промяна на системата. Сега нека все пак ви кажа за тези, които не са били и не са присъствали на шествието, как протече. Традиционно излезахме към 6:20 и се опътихме към кръстовището пред централния вход на СУ, където приветствахме подкрепящите ни граждани от стълбите на Софийския университет. И след това се отправихме към Народното събрание, където направихме един символичен, но много важен акт. Тъй като все се говори за диалог, младите трябва да са готови за диалог. Да, те са готови, въпросът е дали от отсрещната страна има такава готовност. А ние общо взето виждаме как 4 месеца има силен граждански протест, а от властите не виждаме никаква готовност за диалог, а само евтини манипулации. И поради това ние се събрахме в една нишка и обърнахме гръб на Народното събрание. Ние може да говорим само с свободните български граждани, а не с шайката бандити, които са се наместили в тази иначе свята сграда. Важно е да се отбележи, защото има в момента много упорити опити българските студенти да се делят. Те били от еди къв си университет и така нататък. С нас имаше студенти от УНСС, имаше студенти от НБО, имаше студенти от НАТВИС. Тук по-рано имаше и представители на ЛАСАГ, които ни подкрепят. На всички тях горещо да им благодарим. След това шествието се отправи към по-раковски към НАТВИС. Не особено бързо така, искахме хората добре да ни видят, че ние имаме твърда позиция и наистина знаеме какво правим. Това не са просто някакви деца, които са решили да си правят шоу тук. И мисля, че това присъствие, този интерес го доказват безспорно. Отправихме се към ЛАСАГ и навръщане към Софийския университет спряхме движението на Орлов мост. Знаете, Орлов мост е много символично място изобщо за гражданския протест, за гражданите с активна позиция в нашата страна. Разбира се, свършихме пак в СУЛ, където всичко това започна. И призовахме хората за твърдост и постоянство, защото ние тук сме много, но гражданите просто трябва да разберат, че трябва да излезнат на улицата и ясно да кажат, че повече така не става, защото правителствата се менят, маските се менят и те стават по-тънки. През тях просто прозира едно грозно лице, с което ние не сме съгласни. Ние искаме промяна на системата, защото само по този начин може да има някакво бъдеще за нас тук.
Но ние не чакаме нещо на готово, ние сме взели бъдещето в своите ръце и ще се бориме до края. Вълната почва да се надига, трябва да знаем обаче, че ще има много трудни моменти, когато ние не трябва да се отчаиваме и да се отказваме. Бяхме много малко хора в сравнение с сега тук, тези, които направихме пълната окупация на университета вечерта в петък. Бяхме много малко хора наистина, когато удържахме наглата провокация с цел физическо насилие в неделя. След като успяхме да направим това, значи с толкова много хора сме готови да извървим целия път пред себе си. Благодаря ви горещо още веднъж. Така, както казахме, от охраната на пълника трябва да опазим имуществото на университета. Да, културната ни програма би могла да включва лекции от наши преподаватели по, може би, актуални въпроси, срещи с важни, живи български писатели. Тук колегите от българска филология ще възразят, нали, защо преживим. Но, освен това имаме възможности, както изглежда, да ни гостуват и хора от развлекателния бизнес, ако мога така да се изразя, не глупости говоря, от творческата интелигенция. Става дума за актьори, водещи. Имаме вече предложения, включително доколкото знам, от господин Камен Воденичаров и господин Тончо Токмакчиев, които имат своята роля в по-старите студентски стачки. Хубаво е това да се обмисли. Аз съм имам някакви конкретни идеи, но да не ви отнемам повече от времето. За сега това са нашите възможности. Лектори, писатели, имажири и актьори. Обмислете го и да вървим напред. Благодаря ви!